Ами е ли имало нова малка марка за българския пазар? Една типична британска марка, която се надяваме да популяризираме в България сред любителите на екшън спортовете. Е ли имало основана 1987 година в Англия и тръгва като повечето митове от двама приятели, които наистина им е омръзнало да си губят часовниците, когато карат сърф в морето. И затова решават да направят някакви подобрения на каишките на часовниците и излизат с много уникален дизайн, който и до ден днешен се ползва с лепенки, които държат часовника да не се разкачва при каране на сърф, което после постепенно с течение на времето почва да навлиза и в другите екстремни спортове, като ски, като сноуборд. Постепенно навлизат в другите сегменти на пазара, като облекла, като дрехи за свободното време, като якета, панталони за ски, за сноуборд, дрехи за скейт, байк. И общо взето обхващат един вече по-голям диапазон, като аксесуари, като ръкавици, като чорапи. Вече предлагат цялата гама от артикули. Надяваме се да успеем да я популяризираме в България, защото те Animal предлагат едно много добро съотношение между цена и качество. И се надявам любителите на всички екстремни спортове, ако мога така да ги нареча, ски, сноуборд, фрирайд, уиндсърф, кайтсърф, уейкборд, байк, скейт, да станат наши почитатели в България.